О, Господи, упази от такива хора, моля те. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Корк Скрю ще минаваме неговия тетран в Fortnite. Колко ще бъде трудно за мен, предстои да видите, защото за мен това е първото паркур ниво, което е и тетран. Така че ще бъде трудничко. Преди да започнем, ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 3333 лайка. Това е днешната цел на това видео. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. В принцип, за колко време се минава? Ако минеш папа за един час, ще те дам 2000. Ти нямаш толкова, бе. Я бе, не се ебавам, ще ги намеря, брат. Казваш го на човек, който ще играе първия си детран в Fortnite. Да, си на курте. Ти си забавен, да. Хайде, пускам аз. Чакай, трябва ли да струя изобщо? Не. А, добре. И сега, има си таймер, ако че бре. Ако искаш плея. Някой ми е минал за 9 са... минути. Това не са финалните, има много, много по... Има много по-ниски времена, брат. Просто аз ги апдейтвам на една седмица. Даже утре трябва да ги апдейтнем. Holy fuck. Сигурен си? Да, що? Ай, да, ай, ти си. Откъде се тръгва? От тия цифичките? Това значи откъде се тръгва? Не, бе, тапак. Ами? Не, бе, брат, това са скипове, бе. Това пише отгоре, бе. Къде, бе? А? Ко? Не. А, левел скипс. А, така. Добре, аз съм на 10-то ниво. Таймера, пусна ли, бе? Да, бе. А, измамих го. Така. Това е много елементарно. Да, да, виждам. Чакай само да си изключа. Как ти джойнаха партито, бе? Не знам. А ти какво иска сега? Така очвам или да го минавам с тебе? Аз ще го мина, бе. Не се притеснявай. Добре, добре. Мале, имаш късмета, че сме изключили това, брат. Калижана. Първия скок не можеш да минеш, брат. Какво става? Пич! Аз съм инвалид, айде, без инвалидна количка. Ти си. Добре. Значи, говориш ми тук, ако го мина, кой ще ми дадеш? Това на това ти първия скок не можеш да направиш, брат. Аре, задей се са малко. Аз минах без да го скипвам това. Окей. Абе, пич! Това сторе се хваща, то с моя ръце няма ли? То няма мантъл тук. А, това е старото. Да, има само добавен спринт. Ама, трябва да скачам пак ли, бе? Е, не, брат, трябва да стоиш на едно място, гъба. Колко трябва да скача пак? Давай. Почнах да получавам XP за това, че съм седял в мапа. Да, бе, получаваш XP между другото. Е, добре сега, аз като не мога да се хвана за това... Брат, просто го мини без да спираш, смисъл, гледай сега. Ела, чакай, е, чакай. Али, няма кота, чакам, ще бъдем стъкнати тук. Аз не бързам. Гледай, без спринт, без спринт и без да спираш. Ти си. Така, добре, чая пи на Red Bull за крила. Чакам. Ай, давай, ти си. А, брат, някои хора в партията не си ли направят, бе, наркоман? Ай, направят съм. Или си по-скоро, аз винаги си го държа направят. Брат. Така, без да спирам... Добре. Спрях. Проблем. Давай, войнико, ти си. Така. Защо не скача? Натисни това копче, бе! Натисни копчето просто! Айде, скочи, бе! Майка му стара, бе! Скочи, бе! Аз съм сикнал героят ми да се хваща. Не съм играл, когато не се хваща. Не, играл съм, брат. Моля! Искаш да слагам пари? Не, аз пари не слагам за такива работи. А, така, не дей тогава много. Айде! Внимавай трапа! Добре, внимавай отгоре има трап. А,
брат. Ти си нереален, брат. Добре, бе, човек. Добре, бе, брат. Виж, казвам ти, аз не съм играл с трапове. Аз нито строя, нито нищо. Добре, аз виж. Играя играта, за да стрелям. Което също не правя трапо, като хората. Его и той е умря. Видя ли? Дебел на шиш. И е тука, отгоре имаш това. Да, знам, знам. Давай. Само скачи парите, моля те. Така? Добре? Да. Не съм виновен, това ме закла. Брат, слушай, като скочиш последното към баунсера, стой малко по-зад, че тоя трап малко... Тоя трап малко... Ама какво става, стая? Ей, ще заколя някой, бе! Давай. Брат, моля това, човек. Ти се каза пъга, страх го е! Брат, той ни е мръднал там, разреш? Брат, второ ниво направо не искам да мисля, братле. Але, са бе за кола! Ох! Давай направо горе. Бейтнал съм го. И ми направо тичай. Тичаме то! Браво бе! Чекпоинт! Атака! Чекпоинт. Увери се, че си го взял. Увери се. Ала. Хубаво мини пак за всеки чай. Е така няколко пъти мине. За ташака просто. Добре. Сега. Взимаш импулските. Тук има импулски. Къде бе? Че аз взех. Е сега. Дай. Така. Трябва да се импулсниш. Ето е там първо. В дупката? Ей там. Виждаш ли ми пинга? Къде бе? Не, да ти виждам пинга. Добре, виж. Ох! Ей, така трябва да се импулснеш. И трябва да отскачаш на... Аре, бейтвам ти го. Бейтнат е? Е, и аз съм бейтнат. Аре, бейтвам ти го пак. Дай с малко повече засилка. Добре, моето момче. А, какво стана, бе? Добре, не ти трябва да спринт, просто да я знам, как ти го обясня, брат. Като хвърлиш импулс, трябва да си малко по-предния, брат. Аз съм по-напред. А, така. А! Сори, мой бед, това беше мой бед. И трябва да направим цяла поредица, брате, как минаме всяко едно ниво, брат. Е, да, с туториал. Добре, така, сега стой така, не мърдай. Не мърдам. Добре. Сега трябва да импулснеш, е там горе, обаче аз ако импулснеш, ще... Така, да, аз ще си го направя. Я бейтни давай, това. Да знаеш, че и там отгоре, там само... Не бе, оби има, няма каза, няма оставя да си изкажем мислите. Добре, това го правя сам. Гледай сега, правя го сам. Аре, давай, отгоре има трап, не забравяй. Не забравям. Добре, бе! Така, внимай сега с това. И сега баунсвам ли? Ай, чао. Не бе! Ей, дебил! Трябваше да баунсна в стената, нали? Да. Трябва да баунснеш, ей там, виж къде фърлям импулската. От да, баунсера да. Е там трябва да отидеш. И има трап там също. А той достатъчно силен ли е да ме изстреля до там? Да, даже е пресилен даже. Така, браво. С малко повече сила, братле. Усети се. Скажи ти покая трик, Ако това го направиш от първите три опита имаш. Ако това го направиш, ще раздам 10 000 V-бъкса за твоите хора. А, я, как? Чакай. Само да загре. Аз го разбрах, гледай сега. Не, чакай. Гледай сега и се учи. Ама ние трябва да го видиш, иначе няма стане. Гледаш ли? Гледам, ае. Един път показвам. Ема не мога, бе! Тапак. Добре, остави ме сега, ще го направя. Ай. Разбрам се това обаче. Гей, сега ученика ще надмине учителя. Кътни гото е. Кажи, че му направя. Давай. Ей. Първи опит. Абе, какво става, бе? Как се обръща да ме стреля? Ай, ела да гледаш как се прави. Е, стига, бе! Ама, брат, целта е не се най-пулска, нали се сещаш? Не. До там. Няма ви бък. Хора, виждате ли? Няма ви бък за вас. Смисъл, аз в неговите ръце поставям тая задача, брат, и той не може да я изпълни. Смисъл, кога ви кажа? Слушай, аз предлагам първият епизод да бъде до първите 5 нива и вторият до вторите 5.
ти ако стигнеш на първия епизод до първите пет нива, ще ти дам пари, брат. Разбираш? Пари ще ти дам. Ще брат, тук ще седим 2 часа и няма да стигнеш до пето. Няма, бе! Е, казвам ти, брат, ако стигнеш до пето ниво за 1 час, брат, не знам, ще ти дам пари. Ама, засили се малко, имаш време, той трапа отнема време да се реактивира, разбираш? Айде, бе, атака! Ми още засилка явно ти трябва. Айде, бе, леле! Засили? Добре, хубаво сега. Атака! Е, как ни стигаш, бе, брат? Не знам! Хванал съм килограми от тебе. Много много ти е смешно, ама ти изкривя, братлен, ти ще видиш. Добре, моето момче, браво! Айде! Айде, браво, бе, чакай сега. Ще бейтна трапа. И ще покажа. Аха! Внимай, трапа се активира за тебе, внимай. По принцип може да скочиш директ на баунсера, ама... Ама се съмняваш в моите скилове, или? Абсолютно, да. Ако го направиш това... Ей! Бе, ти си първият човек в историята, нет, не стига до шибаня трапа. Брат, как е възможност това? Брат. Слушай, бе. Аз ти казвам, аз те поставя антирекорд на този мап. Може ли да може да една услуга? Понеже вече снимам от камера, от друга камера, тук има един контакт зад мене, ще му на едит нищо къде го няма, брат. Добре. Майтап е са, бе. Аре, бе, Вълка, ти си. А! Ема казах ти, че има трап, брат. Е, не реагирах. Еми реагирай, бе, дядо. Виж, сам че се провали примерно, брат. Ай, ти си сега. Ей, и аз проварих. Трябва да си нахъсан момента, момче, разреш? Трябва хъс, трябва опит, трябва класа. Ай, ти каза трябва неща, на... които нямам във Fortnite. Кръв, пот, усилия, брат. Давай. Да. Ама стига, в смисъл ти спираш и веднага се обръщаш и спускаш импулската, брат. Позасили са малко, бе, твоята кожа. Гледай сега, виж аз как го правя отстрани. Еми аз го правя същото! Е, да, само също не... Бате, ти си не... Ти си... О, господи, упази от такива хора, моля те... Виж, поне не ти е скучно. Аре, нищо сме тука да отрема, брат. Аре, на литургия съм след 2 часа, аре, бе. Да, какъв турнир, бе? На литургия къв турнир ти дадеш? Давай! Аре, бе, брат, ти нямаш сила, бе, човек. Аре, ходи на фитнес нещо, бе. Ходя на фитнес. Не, бе, ох! Ох, пърчицата ми! Остер Ред Бул! Брат. И да не си някаква птица, брат. Да. Имаш ли, знаеш коя е забранената птица? Не. Синигър. Защо? Тига, брат, е баща, брат. Защо? И аз я повторя няколко пъти. Ааа, ясно. защо имам един... Аз имам само едно такова. Какво имаш едно такова? А, да бе, да, верно. То само едно трябва. Маре, ти си трагичен, брат. Добре, чакай. Трапа, чакай сега. Добре. Бейтни трапа и трябва да отидеш ей там, чай. Добре, правя го. Гере! Трап от дясна, забравя ти кай. Еее! Забрай да ми кажеш! Мислях, че знаеш мапа, бе. Това е най-граният детран в България. Смисъл, малко сериозно, ако обичаш. Каза човека, който се отказа 20 пъти от YouTube и се очаква да го следи. Айде, сте има намира, бе. Еми... Той е лоджи мапа, бе. Ей, почвам да се нервирам, пу! Сам човече ще минава мапа, бе, брат.
Не мая трапа цял дясно, като им пуснеш. Добре. И сега? Трапа тунела трябва ти е лесен. Добре, искаш да изчакаш. Какво да го правя тунела? Да го гледаш и да си играеш с него, моето момче. Какво да го правиш? Добре, играя сега, с него. Идвам. Стой. Умря! Изчакай, ма. Просто ме изчакай. Каквото и да правиш, не мърда от там, братле. Искам да си замразен. Фрозен, братле. Фрозон. Справям се невероятно. Мале, как ще им пусна трапа? Аз ти казвам, ако ще един път фелна. Ари, бе, Санчо, бега от тук, какво правиш, бе? Сега едно по едно трябва да ги бейтвам, нали? Добре, чай да го ме напи. Аз ще се справя. Ама само две се активираха, Корк. Как да активирам всички трапове? Давай след нея. На спринт! Мирах го! Браво бе, моето момче! А, така бе! Айде на трето ниво! Айде, чакай сега да го мина и аз и идвам. Ей, колко ми е лесно! Бах ти пян. Пяната риба. Тия трапове нямае, че много бързо се активират. Така. Аз умрях. Давай бе. Аааа! Давай сега, е така отгоре. На къде бе? Не виждам! Абе брат, ти сляп ли си бе, мулята? Аре бе брат, скочи тука бе, доближи се бе. Чакай, подскачвам се. А така, си. Сега, стой сега. Оф, как да ти го обясня. От тука на тоя балансър, на ония балансър. Тука със спринт давай, тука със спринт давай. Давай след мене. Е, аз го прелетях. Мале, аз направо тук не знам как ще го минеш ти, човек. То... Спокойно, всичко имаш, под контрол. Ти буквално имаш 0 скил, брате, в тази игра. То спак и той. Ти е по... Момента ти е по-лош от лешник, брат. Леко ще те... Давай. Давай, трапа е активирано, бе, давай. Чакай, бе. Да се позасиля. Гей ся, гей ся. А, така. Така и сега внима... Дупката! Аааа! Да, са... кът летиш към тази дупка, натискай лекичко са да... да са... Да, да се забавя. Да, да се забавиш, ама не го задържай. Ами натискай го лекичко да видиш... Добре, добре, това ще е лесно, това ще е лесно. Ей, айде бе! Добре, бук... Айде бе, аз съм много нежен. Така. Ей, сега го правя, вярвам си. Това не се брои. Това не се брои. Да, да, да. Да, да, да. Така. Така. Малко повече съто, брат. Държах го почти през цялото време. Затова просто викам, ай, ай, влизам, влизам. Съто. За малко, обаче се обър... Като бансник, горния бансер просто... Се обърни много по-бързо, брат. Ти се обръщаш като баба, брат. Е, бързаме ли за някъде? В принцип е, че е хубаво да минеш поне едно ниво за по-малко от 30 минути. Май. Е, аз съм... Гляй сега. Средно по 10 минути ще е на ниво. Така, слушай сега. Искам да си невероятно фокусиран. Ще може да минем първите два балансъра, бе, момче? Ари бе, ари бе, ари! Да, ще стегне ножа. Ох. Абе, как удръща? Мале... Мале, аз за първи път... За първи път виждам такива неща. Ти правиш в момента... Legit неразкрити неща на мапа ми, брат. Буквално first try-ваш някакви неща, дето... Не ги знаех, че са възможни, брат. Даже не знаех, че е възможно да се удариш в тази стена. Ти осъзнаваш какъв скил... Какви умения трябва за това нещо. Знам, моите са... Скрит талант просто. Да. Ти си скрит педал. Сега. Не разкривай моята тайна към теб. Давай, моето момче, ти си, давай, давай! Айде! Опа! Браво, бе! Аз ще го бей, аз ще го бей, аз ще го бей! Не, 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 той е много голямо, брат. Това е много дълго. Абе. Аз ми се ще приключат от тук. Добре, бе, брат. Не видях, че може. Ма, брат, как не виждаш, брат? Ти буквално като гледаш. Брат, ти ако погледнеш напреде, ако погледнеш напреде, ще видиш само трапове. Как не видя? Ти някакъв не виждаш ли си? Да, явно. Не виждаш ти ли ти викат? Нищо, нищо. Е, сега
Ау, айде сега 20 минути пак на това. Пази Господ. Този пъща литургията от тука. Така, гледай сега, гледай сега. Батман! Направо съм Спайдърмен. Опа! Моля аз да ги бейтвам. Просто, не, не може, брат, не ти вярвам. Тос пък. Умрях. Каза ми да те следвам. Брат. Изчаквай просто да пуснаш. Ама аз изчаквах. Май ще трябва да направим рестарт на карта от всячка. Защо? Да, да. Лесно е, защото... Пустава, брат. Изчакай, тък му го минавам. Абе, ние мога да го скипнем, не са тревожи. Не, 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 гледай сега. Добре, ай, давай, ако го минеш, реснем карта да мога да... Али, бе, брат. Али, бе, брат. Добре, не го мина. Добре, айде лефни да направя лобито правят. Ще го скипнем се. Добре. Що падна, бе? Що падна, бе? Така се наложи, бе. Видях и ни 5 лева там на земята. То са 5 лева. Гъза си дава. Идвам, идвам. Много съм бърз, брат. Сега ще виж. Засичай 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Браво, бе! Така, върви просто от, като бейт на траповете, отиваш на следващото. Не вървиш след мене да ги бейтваш ти. Айде, давай. Леле! Какво става тук, бе? А! Давай, давай, на спринт! Браво, браво бе! Леле, колко съм добър! Служи тук фойерверки, едитни се едно фойерверки, работи, ау! Така, добре, след това, момче. Сам ще си го бейтвам. Така, давай, тука няма, само това трапе. Така. О, oh, what? Как ни това, мале... Oh. Така, искаш да ти кажа... Хубавите как новини да и лошите новини. Добре. Искаш да ти кажа хубавите новини и лошите новини. Добре, дай с хубавите. Хубавите новини е, че стигна до четвърто ниво. Лошите новини, знаеш къде са? Че няма да го мина. Да, това е нивото, където всеки човек стъква на него, който не е играл. Това съм минал по принцип без да спираш. Ама да, сега със спринча трябва. Съвсем лек спринт. Добре. Добре. Така. Ти ще бъде много интересно. Така. Така. Стой сега, гледай аз какво правя. На спринт ли го мина? Не бе. Просто се засилваш без спринт. Ляво дясно даваш. Не скача! Ма трябва да натиснеш копче това. Натисни ти копче, бе. Натисни ти копче. Го натисни, бе. Виж триъгълника, където му е по-високата част, да. То не скача! Да, брат, защото ти... Това да ти кажа, бе. Хлъзна се! Видях го! Така, виж. Гледай. А! Стой там! Стой там! Стой там! Не мърдай! Това няма да го скоча, нали знаеш? Така. Тука съвсем леко цъкаш спринта, брат. Как? В смисъл, тапваш го колко да ти се активира спринта и го спираш веднага. Цъкаш бутона само като тръгнеш, брат. Това да можеш да имаш достатъчно... Брат. Цъкаш W и спринта и го спираш спринта веднага. И да скоча едновременно, това не мога да го направя. Да. Брат, еми, то ти си двеливи ръце, как да можеш. Аре бе, брат, пробай. Усети го. Казах ги, че не мога да го направя. Брат, ти даже не скоча, брат. даже не скоча, брат. Мале, ще ти изпия кръвта, казвам ти, бе, момче. Айде сложи лайк гол на видеото, ако направя там 5000 харесвания, примерно. 3333 харесвания и Корка влиза в GTA да го мъчим. На Asian level. Айде скочи го това, скочи го това и... И не пусна спринта, смисъл трябва...
Добре, как се пуска спринта? Той си остава активиран постоянно. Добре, тогава пусни W-то, брат. Даже под 6 аре. Дай ми God Mod нещо, моля ти се! О, не мога, брат. Всичките едновременно натискаш ги, колкото те след и ги пускаш. А, така бе! Така, гледай! И с спринта. Ай, тука сега ще падна. Давай. Тука сега ще падна. Не бе, брат, това е много лесно. Смисъл, чакай сам. А, така, стой сега. Така. Сега на къде сме? Тука си е така. С спринт или без? Тук не знам как ти го с спринт или без? Без спринт обаче, виж. Чакай. Добре. Стой сега да бейт на трапа и направо ще ги скипнем тук. Отиваме на следващите или къде? С спринт направо е там. Само гледай да не се удариш към врата. Чай да бейт на трапа. А, така. Чакай. Давай. Така. Стой сега така. Лекичко моето момче, бавничко. На къде? Е, тука. Така. Така. Сега? Така. И е, тука идваш най-отгоре. Стой посред... А, така. Стой тука. Тука с спринт. Добре, чакай, стой. Изчакай, ма, изчакай. Стой там просто. Стой там, защото после няма качване. Моля та, брат. Стой там, че после няма качване. Аз паднаха, ме оцелях. Спокойно. Направо ме засърбя. Але, кога стигна толкова бързо той? Ле-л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 е
Давай, направо влизай. Аз умрях. Добре, следващия път, като стигнеш до тука, бейтни първо трапа под тебе, където те оби току-що. И тогава продължаваш, окей? Да, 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 да. Така имаш шит код, да не... Мале, как ще стигнеш се обратно, ебър? Леле, леле, ние 20 минути бяхме така. Отслабвам. Умствено знам. Това не си спрял да го правиш откак те познавам. Ти ли го кажеш, брат? Виж са къв си, сега ще паднеш. В смисъл, ти си некадърник, брат. Аз съм умствен. Ти виждаш ли кола правиш? Виждаш ли кола правиш? И аз се ядоса и... Сега постоянно всеки път, като преди да скочиш там, той първо да скача отгоре да може ти бейтна трапа, защото иначе... Ти ми го бейтва, аз горе ще си го бейтна сам. Не, горе е много трудно да го бейтнеш. Нямай сега. Добре, изчакам просто, брат, защото горе е трапа, е много трудно да го сваниш. Чули, не дей, наистина не дей да рискуваш, защото пак ще седим тук 20 минути. Добре, добре, аз нямам проблем. Давай. Нямай долу. Чакай. Той. Давай. Сега? Така, стой сега, стой сега. На къде съм? Бейтваме трапа и отиваме от тая страна. Давай, бързо! А. Така. Стой сега. Направо на това ли? Спринт направо. Направо със спринт. Айде бе! Айде бе! Пусти конфети пак, бе. Заря, маря, това на това. Айде, бро, бе, машина. Айде до пето. Само трябва да помогна 20 000 пъти. Добре. Тос пък. Така. Тука има начин, е така просто. И сега? Умрях. Аз видях некадърник, сега. Добре, чакай. Ама имаш таймер, не трябва да спираш. Принцип, е, бах ти слабия, брат. Чай да умра да го мина. Така. За кое ми трябва спит? За трапа? Давай, давай, че ти... Мога да го... Мога да го... Ето. Ама... Да, и после трябва влезеш. Абе, брат, казвам, че трябва... А, вътре трябва вляза. Да. А-а-а. И после вътре, брат, ли има трапа? Е, брат, стигни до трапа, бейтни трапа и отиди отстрани и трябва да изчакаш, за да видиш какво трябва да стане. Добре, шефе, добре. Ох. Е, бейтнах го, ама... Можеш добре, на трапа съм. Да, добре, чакам, а там просто. Ай, сега ще го да... чакам аз тука цял ден него. Добре, почакаме сега. Айде бе! Добре, поне знам, че това е възможно. Да знаеш вече за напреде.
Аре, бе. Ай, брат, ще скоча долу да си го направя сам. Не, чакай, чакай. Брат, не трябва да влезеш в дупката. Това е проблема. А къде трябва да отида? Да скоча долу на ъгълчето ли? Гледай. Ей, тука трябва да стъпиш кът балансниш. Виж, под тебе съм. Аз мога да скоча там без да балансвам. Много е, много по-трудно е. Добре, де. Майма, де знам, не знам. Какво има? Не знам, брат, как умрява, брат, лад. Поне не е толкова издевящо, колко паркурите в GTA. Да, защото ти помагам. Тос пък. Еш, да си на трето до се. Тос пък. Готово, направи го. Виж се какво трябва да стане. Ама, защо? Със спринт, бе? Защо тръгна със спринт? А защо умрях? Защото ти един със спринт, брат, пред тебе има трап, как ще умря? Типа, брат. Ей, скъси ми живота с половин година с този мап. Ти да видиш, ако играеш сам, колко ще да си бъде скъсен. Ти знаеш хора такви. Имам два човека, от как съм го подновил, дете ми пратиха снимки как са се чупили на монитора. А. Какво не е наред с хората? Ей, че ти даже си минал на тънко, ако питаш май. Опа! Айде бе! Падай, така, падай! Айде! Много ясно бе! Мумфети, мумфети! Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод, ако искате... Чакай! Ама чакай бе, то това не е нивото бе, това е половината на нивото бе, приятел бе, да видиш тука. Дали бе? Проник. Еми да, виж. Ей, там е 6 чак. Ааа! Ох, фак. Ей, тука сега, с... как бърза. Тука трябва да влезеш във вратичката, брат. Готов съм. Айде! Еми много ясно, first try. Лека балък. Сериозно ли бе? What? То още си мисли, че съм по-слаб под него. А, маха. Как така влези от първия път, бе? Ай, аз съм много точен, бе. Много Абе, брат, как така, бе? Както казах хора, до тук ще приключваме с този епизод. Ако искате да догледате останалите нива на детрана на господин Корка, трябва да направим 3333 лайка. И освен това, ако ви искате да участвате и да спечелите, какво да спечелят, я кажи. 500 лева, ако направят най-добро време, ако са от тримата човека, които са с най-добро време, печелят награден фонд 500 лева. А, така. А пък кода към мапа ще го има долу в описанието, както и към канала на Дебелия. Ако искате да видите хубави готварски рецепти, може да проверите. Знаят. Айде, чао-чао от нас и до следващия път.